И здравейте хора, аз съм Кръско Гейминг и днеска сме тук с един мой приятел. Дявола каза. Имам друг телефон, само съм S3. Кой ще прави сървър? Ето с моя или? Окей. Няма да ни чуват. Нищо. Та почваме сега да играем. Като не зарази. Да. Я намали малко. Хората няма мога на чу. Хащата папки, те се обича в сад. Те не да виждат. Добре, ти гледа картите. Аз ще дам някой. И не са чудете защо сърцата ми и ти са променени. Месото. Дай ми нещо. Месото. Щото провери в честа, защото на телефон. Взимай хляб. Да, бе, отмъкнем. Аз имам пили. Ти чупи дърво, ще намира... Ай, къщата да не бъде на дърво. Не. Чай да ти дам брадвата. Дах ти брадва. Че я правя един крафтинг тейбл. Аз направих не дей. Нищо аз направих. Не се чудете защо не говорим, просто ме мързи някой да казваме. Нали? Просто гледайте да ви интересно. Просто с... Това е... Аз ще почнам да правя къща. Мам 47 дърво. Гале! Ти направи, а ти учи за мина. Ей, тук отпред, тук преди такова. За камън, дей за една печка. Ей, мръсна кокошка. Чуй, ще направим малко дърво. Въобще, изключа аз автоскока, защото... Да. Е, на ти дърво ще го правя, къде съм аз? Е, тук да го правя. Не, не. Съм те дървото трябва да бъде. Ей, тако е ти бе от дърво. Да съм аз до него. Отспи го. И пиши долу в коментарите дали му скрива кефи. Това ме при машина бива се с това с това ме бива. Чакай. Вие два ме при машина бива се с това с това. Ей, отиди долу бе, къде ти отцепи дървото бе. Не бе? Да. Вие два ме при машина бива се с това с това. Набия. Ти напрей, ти имаш ли дърво? Да. Напрей стълбе. Ой.
Ами нали искаш кана да взема? Да, да разбери ако искаш. Това мотра машина бие. Набия? И ще навия. Има кора крия, има кора сия. И това ние, ако ти имам трябва ние. Така. Аз съм готов с къщата. Чайчета къпа. Ами ти няма да дигнеш. Чайче падна. Ох майло. Няма ли да дигнеш? Истине, аз ще видам после. Добре, той чупи. Е, с черно и със си много, че се получава. Да, ма нямам още черно дърво. Аз имам тук малко. Дай малко. Мама ми, аз със си имам тук малко. Но вие двама, имам четири дърво. Дай. Ох. Аз ти го за тебе. Хубаво, хубаво. Я се дръпна. Ще искаш да му бие двама три машина, бие се с Ники Чей Класик, като на напъл. Що набия, бе? Не ли ще набия? Не, аз тук искам да те набия. Не, жите си имат нова мания. И тя си каза пакт. Чухте ли ги? Това сме най-добри си. О, мали. И сме най-добри. Добре, аз почвам... О, я се бере малко да руча, аз не. Аз? Уе, аз сега ще използвам, да го пускате и издигаваш. Ще издигам, не ми, ще направя цяла палата. Искаш ли да взема черно дърво? Не. Тома има. Ако искаш, вземи. Я зачекая нещо. Да, да, ми се би сото на бърдини всички хапат със съм. И дърво ме е малко, бе. Уй, тук има и лилянки. Видиш, няма кърдени кърдени. Кърдени си бориме за гене. Това си даме през кърдене. Това са гене, но си кърдени и по-открепени. На два етажа ли си опреш? Не, не просто вдигам такой, ще сложа стъкло. Не, трябва да ти набереш пясък. Да е опата. Това има. Оф, имаш и дърво. Да, има. Да е малко. Чай сега пулам. Имаш ли кирка? Колко? Да. О, аз па кирка. Питам, къде си? Дай такова, дай лопатата и дай ти, и дай камъка. Няма лопата. Тогава дай камък. Да, мисто бим, каквото на бургини всички хапа. Да, мисто бим, да се не се стои на бургини. Аз тя подарува, това от тук е да тя подарува. Да, ще взема двата... Не бе! Не бе! Що го цепише? Не, аз мисля, че е другото. Това ще цепа тук. Ай, става вечер, дигай къщата. Мяри взимай. Идвай в къщата. Ей, дай дърво малко, че аз имам. Че малко на хара. Преработим ли не преработим? Преработим. Къде ми крафтим, бе? Взел го горе, давай. Давай. Айде да ги. Давай, мама. Айде да ги. Това си го ме пак на море. Слизам директно да си. Дай 64. Бро, ся. Ся. Нямаме къде да таковаме да спим. Я виж към от ръката. Види. Бро. Ой, без диска. Как са стресна. Мамо, да не надо да не... Ай! Бързо. Що падна?
бе? Само е прицепа. Бачи и ти оцеляваш и яко. И ще качам вече дълги клипове на една края. Аре бе, има чудовище. Къде са те, Саши, ги изтрепа? Ох. Пробвам как се гара, бе. Помисъл, как те отпадна. Ама в YouTube и то ме. На 100 кръв. И 100 броня, пак съм кръв. Че не си познавате джампа хора. Сега двамата ще направя оператор. За да се репортваме, що? Не, не. Ти пък да се портваме. Как се портваме, бе? Пак ли паднаме? Вече и двамата сме оператор на този сервер. Сега помислях, че падна. Ясно ми сърцата. Аз ли паднаха? Да. Ай, че що му удръш, бе? Не то удря, бе, че падна, бе. Да, бе. А не, бе. Ай, джим паджет. Колко малко ме стана да се удара. И че ми импулсава. Ако не си бил на парк, не съм бил. Ами аз съм бил. Ай, чува зомби! Бегай. Ай, то сме подпука. Не, лапа. Тук има фирма. Да, бе. Наблизо сигурно има, защото аз беше такъв. Каква фирма, бе? Еми сигурно има таква фирма. Защото аз беше от нес. Де е фирмата? От фирмерите. Не знам, не е. О, значи наблизо има село. Да, пак фирма, да, село. Пути. Това е ти, там ето. И хоре сега се връщаме. Що?